възрастните хора, пенсионери, младите хора също работят далеч от своите родители и своите баби и дядо. И това е един начин да се свържат поколенията в това кафене, да могат да обменят идеи, да поговорят с по-възрастни хора, да изкажат някои проблеми, които ги засягат и да почерпят някакъв опит. И друг социален проблем, който решава, е съхраняване на традициите. Предават се традиционни рецепти, възприема се битовият стил. Защо успява като бизнес? Първо, храната и напитките са много добро качество. Готвените изтия се приготвят според старите рецепти на баба, имат опции за закуска, имат опции за обяд. Питките се пекат пред клиента в урни на острове, които слизат от талан до плода и се сервират от жените, които ги правят. Тоест по един атрактивен начин се предлагат готвените ястия.